Ех, магическа му работа е свежо и оригинално произведение в жанра на фентази и хумора. Със своята дебютна книга авторът Калоян Захариев ни потапя във вълшебен свят, където некромантът Лазар и неговият слуга Григор се забъркват в редица комични и опасни приключения. Сюжетът е динамичен и изпълнен с неочаквани обрати, като авторът умело балансира между смеха и напрежението. Характерите са добре разработени, със свои уникални черти и мотивации, които ги правят запомнящи се и интересни за читателя. Особено впечатление прави хуморът в книгата, остроумен и понякога черен, но винаги поднесен по такъв начин, че да разсмее и да провокира размисъл. Авторът демонстрира и впечатляващо владеене на езика, използвайки игриви и оригинални метафори, които оживяват страниците и придават уникален стил на книгата. Той не се страхува да експериментира с формата и да включва елементи, които предизвикват читателя и го карат да мисли извън рамките на обичайното. Ех, магическа му работа е книга, която се чете с удоволствие и предлага едно освежаващо отклонение от стандартите на жанра. Тя е доказателство за таланта на Калоян Захариев и неговата способност да създаде запомнящ се литературен свят, който със сигурност ще остави следа в сърцата на читателите.